на поляната. 4 кули, но пасанада ма някарела. Айде. We slide for real, motherfucker. King Von. I love my motherfucking sword. Нека да го изпробваме на чемшира. We slide for real. Оп! Бая хулка астря. Аз градинар ли съм, майка му да еба, или съм Делта Луно? А? Манец, ко стана? Ще идвате ли? Защото аз няма да тръгна, чакам ба. Пускай лайфа, идвай, маняк. Да, искам да въвия сега пистолети, съчми, тейзари, мейзари. Рагнар Лотброк е тука, маняк. Че съм бая добър с меча, смятам, знаеш. Разбираш ли го това нещо? Искаш да ти изкастре триъгълника? Не е проблем. Oh, we slide for real, motherfucker. This is all block. Утрас, Левски. Handle my business. Ако има хора от запада в Пловдив, елате с мен, аз също съм с вас. Нека ги причукаме тия дебели прасета. Ако има хора от Спартак Варна, аз съм с вас. Ако има Animals, аз съм с вас. Истински андерграунд е с всички организации. Маняк, Делта Уно, Соименчо, Уейт. Сега ще покажа кой е принца на Персия. Майка кашипа. Hijo de puta madre, cortar tu cabeza, el gordo. На поляната. You're just a fucking little bitch, а? Искам да почерня от Геге, айдай. Давай, маняк, давай. Петрола. Първият петрол на излизане от това. Лицето е в маниакална фаза. Дойдоха 10 човека да го нападат и той ги разряза всичките. Ще има протест пред парламента. Те го обичат, не искат да влиза в затвора. Може би ще го уневинят. Точно путката му третира едно малко дете в мола. А Саймън Джи, той е защитника. Handle my bitch, I love my motherfucking sword. If you live by the sword, you die by the sword. Police is looking for me, but I'm high, but I approach through the stars on my pocket. Big set on my rocket, I'm wired up for socket, but still shocking. Everybody wanna tell me what I need. You can play a role in my life, but not to lead. If there's food for God, then I'm guilty of greed. Mama said, take what you wanna do, heal. Alo, ey! Carissima! Hey, yo, look at this fuck some out there. We gon' stretch, we gon' stretch. Heard he looking for his match. He the metal, Let's talk about it. I got 7. They stop me at the airport cause I keep that metal. This that good dope, that shit step on. I'll be... Его знаешь, нет? А? Къде една кеба коя?
Huh? For white, we would shoot shit on sight. Diddy with me. Cherry production. Big bet. Cause we got ski. Phone like cutting off time in the real, you know? Yeah! Mike, get the shoot box.